Ще се сетиш. Как ни ги нарича до край, бе? Къде играеш? Ропле или в страшно? Ще трябва да слова команда бат, RP бат, за да сума ти хора пят. Къде играеш? Къде играеш? Къде те искам? Ох! Ще искам. Това влезна добре. Прибиранка. Другата седмица мога да дойда. Заповядай, брат, заповядай. Заповядай, как ще не може? Може всичко. Всичко може. Като вчера сега. Сядам. Държи ги! Айде! Лъкни, бе! Да, бе, брат. Айде, удари ги! Фу, майка ти, казино! Мичо ми да получи Fortnite. Излизай от тук, няма да не нищо повече. Чай, че така ми се разло по сърцето. Набарах милите на къс пас. Пил. Ще дава. Ще дава. Не. Не. Аз му нося късмет за той. Абсолютно така е. Точно заради тебе, да знаеш. Да. Оле, много хубаво почваме. Прекрасно почваме. Той изпусна 2 линии, третата трябваше да я вържи, брат, няма как. Трябва да се пробва. На тариката. Добре! Пу, букук! Добре! Откачих. Ще откача. Че дава. Това беше слабичко. Идеално 184 евра. Важното е, че дава. Това е важното, разбираш. Да, много се млят, толкова се е скъсал да ти дадеш. Важното е, че даде 180 евра, държи. Малко се отпусне още, ще стане работа. Най-накрая да даде. На 5. На 5. Какво става, Вълчо? Какво става, Вълчо? Ама едничко да беше дал, брат, да ги заключи екрана. Щеше да се взриви. Щеше да се взриви. Мамичката му мръсна. Щеше да се взриви, брат. Мамичката ти мръсна, гаден тролер букук мръсен. Да, вампирката, да. Добре, също ни служи на първия рил нещо. Естествено съм купувал ми дълго 16 лева. Добре. 80 за 16. Та ги убил се, гледа ако става. Да, добре. Добре. Нещо друго моля фанеше? Не. Звездичките боцнахме. Та и та нещо, човече, айстия. Айстия. Няма бомбонки, ма. Мизерен му вече. Оле! Тури, тригъра! Пайко! Ей сега внимай какво ще правиш. Като свършиш тук 34 минути CS да го направим това. Да. Да бе, да, CS си остава. Чакай, само да стане работата, как трябва. Само да стане много хубава работата.
Няма какво върчиш. Да. Добре, ама няма какво повече пак. Има X, мога да го избие. Пак тригър! Дали бе! Майко, моля, ако ми направи пак като миналия път. Оле, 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 моля, ако го повториш. Оле, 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 оле. Ча да ли се радвам, че като гледам за един бонус колко е дал. Бобчетата, оле майко. Досраби са. Бабо. Тук мога да превъртим играта много тежко. Много тежко или Максуин мога да изпълни без проблем. Ама айде печалби. Добре. Айде печалбички. Оле, дай още ритригър. Дай още ритригър. Дай ритригър, бе. Майко. Не, моля се, не спира да даваш сега, ако обичаш да е! Виж каква е мизерия, брат. Не де! Не де, тригъра, моля се. Виж го. Печалба ни дава. Как скамна. Как скамна. Как ма скамна. Добре. Ай, сега пусти още. Няма, бива. Добре пак. Даже е много добре, човек. Скамна си, човек. Три ритригъра даде ми 10 празни въртки, брат. 10, един ритригър се го е нямало. На колко влизнахме, бе, Йони? На колко влизнахме? На колко я влизнахме, не помня. Сам си нещо. Дали бе? Майко! Аз вече не знам дали да се радвам. Няма да се радвам. Няма да се радвам още. Не, няма да се радвам. Нищо не се направя, за нищо не ставаш. Давай. Червени отляво, червени отляво, червени отляво. Не, няма да се радвам, защото бато дей се радвах, нищо не стана. Ох, как, повтори го. Добре. О, развити фана. Фана звездите. Добре. Оле, че сърцата! Тори го, ма! Уф. На една вратка виж колко дава, брат. Малко се отпусни. Малко е. Аре, оле 128 екс имаме там. 128 екс имаме, човек. Мале, мога да гръмниш много сиро до майките буклук бърза. Да, точно там, да! Точно там искам да хвърляш. Точно там искам да хвърляш. Оле, фалиш ли? Не можеш. Що не можеш, защото си бакук. Дай на 100 аре, бе, имаме хубав ексар. Оле, близалки ти, брат. Ох, майко. Аре, 5 въртки, аре, моля се, айде. Айде сега стига си лигави. Направи екс, пак спря да даваш. Айде 3 въртки, моля се, моето момиче. Аре, моето момиче, моля се. Виж го, брат, пак същата мизерия направи, бе. То запис няма! Еба го удар така смешен. Няма, един път не ми е дал, бе. Един път не ми е дал, бе. Е така, 5 лева горница искам. Добре, започваш с X. Да, айде зеленко. Добре. 3X, симпатично.
Един бокал ни даде, Аре бе. Екс, добре, пиши. Екс, че да има, добре. Добре. Доволен съм. Има за сега някаква надежда. Дай екс, ще смачкам. Добре! Добре бе! Дай пак екс, фани нещо. Дай екс! Екс! Добре! Ръката бе, Лилаво ще фаниш. Лилаво казах, че ще фаниш. Не искаш да фаниш, добре. Няма бе брат, той миризляк бе брат. Виж го сега. Няма печалба, ръката ни си дигаме, мускулната разкеме, ръката ще се дигне. То на 15 стинки файда, ама пак. Лев 95 ще ги боцнем. Нищо, 2 бонуса, 1 избихме, бива. Добре. Жълто моля пишем. Добре. Жълтичко нещо не можем. Пак добре. Има някаква хава, има начинки да си избием бонуса поне. Ретригър. Жълто нещо, мечтеш, добре. Аре тази ръка, брат. Айде ръката! Добре бе, дай пак. Добре бе! Дигни още един път бе. Вдигни си ръката бе, брат. Добре бе! Убих ми ги, аре бе, бате бе! Дай пак ръката бе. Добре бе, бате бе, добре бе! Много трудно. Браво! Да не повярваш. Дай още пиши бе. Оле, давай бе. Лилавите, оле мамо, дай още екс. Мали право бе. Се разпад зеленко. Добре бе, бате бе, добре бе. Ето бе човек, можело бе. Можело малко от малко да захлебим. Чичо, деде, пенсио. Браво бе.